Дами и господа, този поздрав е направен за Ефе Огнев. От неговата половинка тюркян, като казва, че много го обича. За най-добрия в Германия Ефе Огнев! Авела Гая Гили, за най-големия, за Ефе Огнев. Хайде, брат ми Ефе, Пабардан, Германия. Ефе боса на Германия е номер едно. Яша бе, Ефе боса от Германия. Всяка майка Ефе боса не ражда. Той е вълк единак и силе будбари фамилия. Капа бара в Тумен, вали гармина Ефе Огнев. Пак му върви Германия, той е човекът. Канадикен пала туте Ефе боса е душмая мерен. Ефе Огнев боса, най-големия, най-баро в Германия. Той е вълк единак, това е неговото име. Ефе Огнев е постигнал всичко. Има сила на лъв и сърце голямо колкото света. Вали